Здравейте, хора, с PDX. В момента ще играем една много приятна игричка, която изисква концентрация и различни техники. Може да се играе за контролер, т.е. джойстик, клавиатура, сигурно и вулан. Играта, както виждате, е Slow Drive, благодарение на K-Mailer и долу, горе в дясно ще видите производителя на играта. Така, игричката е много проста, карате по писта, за определено време трябва да минете сесията, за да вземете звезда. Една звезда, две звезди, три звезди и така нататък. Имаме настройки, музика, такива работи, даже ще намали малко музичката. Контролери, такива работи, дето показват. Аз смета ще играя с джойстик, защото е най-забавно с джойстик. Тук минах няколко нива, много трудно се минавате, тук минах няколко нива. Сега е време да минем пето ниво. И начало. Да видим. Има няколко пътища. Така, оп, тук загубихме време. Ох, заклещихме се, тук няма да е добро време, със сигурност. Ще го минем още веднъж. Малко е трудна игричката като цяло, но свиква се. Дайте този път да минем тази пътека. О, казали. Много време да бъдем тук. Всичко го останем си. Уху, излетяхме. 17-0. Дайте още един път. Скача тук направо. Оп. Но това е много по-добро време. 14-2 звезди, 14-6, много добро време. Следващо ниво. Видим, какво ще правим тук. Къде е пътя? Тук не пощам пътя, къде отиваме. Аха. Оп, тук е заклеихме хвата за много време. Това е нещо подобно на GTA нивата. Те е мултиплеерските. Силка. Еми, добре, мисля, че успяхме да хванем едната звезда. Даже получихме achievement. А, за малко да не събра. Тези игрички са много приятни, естествено получавате карти за размяна, които може да вземете хубави пари. Е, колко пари? 20 цента може да вземете. Ето, тая последната дет от първата дет взех беше 20 цента. И игричката е малко по-скъпичка от предишната, която рекламирах. Yet Another Zombie, тази е 5,99 евро. Но си заслужава, често ви кажа, направена е с Unity. Аз лично знам как се работи с Unity и много добре знам, че играта доста леко сложна е, защото това са писти, нива и... Но е много приятна игричка и цената се струва. Така да е, ти видим все още ниво. Тук ще има подскок. Айде още. Ей, тук загубихме време. Дайте още нещо да пробваме, не знам дали ще успеем да го видим. Не, не го минаваме по-бързо. Дайте последно да минем по опиковния път. Дали ще се по-бързо. Не мисля, да? Всъщност май го минахме за по-бързо време. Така. Добре, дайте се още на ниво. А, това, ми, това е сигурно дългата, дългия вариант. Така. Втора част. Те обикновено нивата са етан такива едни и същи. Само че... Ууу, къде ме прати ти, бе, бой? Загубихме страшно много време. Дайте да рестартираме. Е, яко засили колата. Ох, тук съм загубена. Тук влязахме много добре. Така. Добре, защо колата така тук за... Добре. А, тук загубим пак време. Да видим, дали ще успеем да хванем едната звездичка. Скоци.
Добре, влязахме тук. И сега тази час. Далече сме от времето, една секунда от времето. Дайте още един път. И това ще бъде. Страшно много време. Все не го поправим. Спим, не спим. Много ме е кофто тук да го... Не знам той да бъде нещо. Тук влязахме много по-добре. Така че имаме шанс да минем много по-добре. Тук също добре влязахме. 43... О, успяхме да го открием. Йес, добре. Та взехме от 4-то до 7-то ниво. Та... Ladies and gentlemen, това беше игричката. Ако ви е харесва, може да дадете един палец нагоре. Линк долу в описанието към линк за играта. Да. Благодаря на Kimi Lori тази по... красива, как да го кажа, фирма, която ми подари играта. Много е готина игричката, евала. Много хубаво е направена на Unity. Та, ако ви е харесва, палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Аз бях SpeedyX и до скоро.